Уважаеми зрители, вие отново сте с мен Камелия и голямата уста. Много странно се връщаме от рекламите. Това е защото се случва нещо много необичайно. Сега много очаквате интервюто ми с Преслава. Обаче вътре с нея в изповедалнята влезе Ицо Хазарта. Той излезе. Там ли е? Там ли е? Дайте, че ми стане любопитно. Отиде ми доброто име. И какво ще Добър вечер. Шега? Поне да беше така, светлина се печем. Гада. Много е хубава днес. Здравей, гадино! Ти е в путката, Марина. Имам две. Тази и на леля ми. Здравей, Преси, как си? Здравей, Ками. Добре. Весело е вече, много. Какво станало с Ицо до тебе? Защо така говори мърсоти? Никога не сме го чували да говори такива неща. Много е палав тази вечер. А? Палав е тази вечер. Палав е? Да. Заради Преслава ли си палав, Ице? Ма разбира се, душа. Абе, верно ли даде 2000 лева за моите картини? Дадах, да, наистина. Сега даде да си говорим право в очи. Ако искаш и на теб ще ти дам 2000. Само да не говориш глупости в ефир, все пак. Да, дръж се по-прилично. Говори, слушам те. Добре. Аз искам Значи, Преслава. помня, че съм вкарал доста пари в... инвестирал съм. Ето аплодисменти от цялата публика имаш. А ти как се насираш в това предаване? Просто... Да, благодаря ти. Ти пък откъде знаеш, като си затворен? Питай някакви яки работи. Айде, стига си говоря глупости, аз искам да говоря с Преслава. Достатъчно видяхме и ти как се представиш вътре. Значи, така че хубавите моменти всички ги видяхме. Дали те изнася или не те изнася, това не е мой проблем, но аз искам да говоря с Преслава и да я питам как се чувства вътре. Ако аз бех 70 и кой набор, втори или трети, и на мен не ще ме изнася. Ама това си е някакъв твой проблем. Аз в момента не искам да говоря с теб, искам да... Искаш ли да кажеш нещо, да ми кажеш нещо? Аз ли? Кажи го. Ако искаш нещо да ми кажеш право в очи, кажи го. Разговаряй. Благодаря ти. Преси, как е вътре обстановката? Ама искам Ицо да си тръгне от изповедалнията. Чао, Ицо. Чао. Аман от педераси, чао, тази изповедална, искам да говоря с Преслава. Аман от проститутки. Здравей. Май не обичаш някой да те настъпи, а? Що си толкова негативен, особено към мене? Виждаме, че към жените и особено към мене. Разговаряй. Не, просто излезни от изповедалната. Това е моето предаване, ти напусни. Да не си правил нещо до сега. Преслава, извинявай много, че присъстваш на тази идилия наша, да. Семейна сага между голямата уста и випса квартиранта Ицо Хазарта. Но как се чувстваш ти? Ами, добре, вече се поотпуснах, танцуваме, забавляваме се, има музика. Кажи бе, усмихни се. Виждам, че вътре танцувате. Има попон. Нещо се сдърпахте и аз се смачах. Не се притеснява от Ицо, той е безопасен. Едва ли. Той е налита на мъже с мустаци, така че не се притеснява. Той Жоро Стоев нямаше мустаци. Не знам кой е този, но със сигурност сте видях, че се целуваш с мъже с мустаци. Мен това беше вече достатъчно. Продължавай. Да, виждам, че Big Brother ви е пуснал музика. Да. Първите ти впечатления отвътре? Ами в началото още преди да вляза помолих, тъй като обичам гръцка музика, но явно не съвпадат предпочитанията. И после помолихме за сръбска и сега чувам, че вече звучи отвънка. Ами, да ти кажа, стара се да се отпусна все още.
Макар че май вече го направих. Да. Почнах да обикалям малко тук да... Да, ти на кой си фен вътре? Неудобен въпрос. Ами, още в началото казах, че най-симпатизирам на Софи, тъй като ми е много симпатична. Причините са не малко. Първична, личи се, че е добър човек. Да. Не е престорена, не е... мисля, че се показва такава каквато е. В същия момент пък е толкова забавна, че народа има какво да гледа с нея. Да. Е сладка, определено е много сладка. А колко се насирате, че Преслава е над вас? Ама толкова да се насирате. Напротив, аз много я обичам, на теб те е яче такива като нас не ти връзват. На тебе те е яче. Така че, Рогат, айде, ако обичаш, лека нощ ти пожелавам да си дръпнеш завивката по-плътно, да не ти гледаме... Насирате се от тях. Душице. Хицице, много си сладък, но когато не си пиян. Така че, пожелавам ви приятна вечер, много хубави емоции вътре. С удоволствие. Хице, внимавай да не те изненада някой в гръб. Затваряй всички дупки, където имаш. Приятна вечер ти желая! Това беше всичко за днес. Надявам се да сте си прекарали приятно. До следващата ни среща остават по-малко само от 24 часа. До тогава си знае. Пишете ми на адрес bigmouthclown@bigbrother.bg